Така, решихме третата задача за час и нещо с безумно количество обяснения. Тоест, вие ако се сещате какво правите, ще решите за една трета от това време. Или за една втора от това време. За сега, горе-долу сме решили три задачи. Не горе-долу, ми изцяло сме решили три задачки. Като това за колко време сме го направили, ми горе-долу 2 часа и 40 минути. Ама това е с обяснение. Нали, без обяснения, ако само блякате код и копипействате и знаете какво правите, нали, това ще се случи за час и малко. Като аз мога и да ви направя най-вероятно една прогноза, че сте хванали отличието с тия точки до тук. Е да видим колко реда струва това отличие. Нали, като в тях броим и коментарите. Ето тук е ни 50 от първата задача. От втората задача ни 46. До сега станаха стотина. И айде от тук още 90 реда. Махнете, нали, колко става? 200 реда. Махнете коментарите ни 30-40 и 150 реда. Е, това ви е отличието на този изпит. Нали, явно не е толкова трудно. Нали, просто трябва да учите. Така. Нещо, което искам да ви кажа, нали, което ще е важно. Ако на някоя от тия задачи вземете, че изкарате 80 точки или 70 точки, изобщо, ако нямате идея къде сте сбъркали, изобщо не си биете главата и минавайте на следващата задача. Защото ако изкарате 70 точки на едната задача, тия 30 точки, които може да изкарате и които може би ще изкарате, ако се мъчите още един час, може да ги изкарате на някоя друга задача. И да не са 30, а с още 70, например. Така че, освен ако не сте сигурни къде сте сбъркали, или не сте сигурни, че можете да намерите така за 20-30 минути да го правите, нали, не дейте да се мъчите за тия 10-20-30 точки. Нали, не си заслужава. Така, сега да решаваме конспирацията. Това ми е една от най-любимите задачи ever. Нали, много тегава задача. А, не е много тегава в интерес на истината. Нали, малко човек, ако е наблюдателен, нали, ще вземат да излязат нещата. Така. Я да видим. Още. Така. Надявам се, че всички виждат. Ако някой не вижда, еми, сори. Така. Знаем ли какво е конспирация? Човек, който спира кон. Нали, колко забавно. Ами. Какво? Аз съм кон.Симеонов, може мен някой да ме е спрял. Така. Сте ли кака да има доста конспирации? Така. Това е котката котангенс. Така, имаме задача да почешем котангенс. Еми... Аз това с C-Sharp код не знам как се прави, честно казано. Нали? Но трябва да решим още някаква задача. Нали? Не само да се легавим с котангенса. Така, даден ни е C-Sharp код с валиден синтаксис. Нали? Това започва да мирише лошо. Още от тук. Така. Нашата задача каква е? Да намерим всичките извиквания на методи. И това започва от да мирише направо главоломно отива към смърди. Така. Я да видим. Имаме примери по-нататък. Нали? От тук вече добиваме усещане, че се държим за главата, като видим какво се иска от нас да правим. Така. За наше улеснение, C-Sharp кодът има някакви ограничения. Нали? За да е по-лесно. Така. Нали, целият код ще бъде разбираем за вас на нивото ви на C-Sharp 2. Като разбираем за вас означава разбираем ако сте учили. Нали. Ако не сте учили, ми сори. Нали. А нямало да има някакви странни неща, като структури, обектно ориентирано програмиране, някакви котки в текста, някакви такива незнайни ключови думи, конспирации и така нататък. Всичките методи няма да имат access modifier. Тоест, всеки метод, който е написан, ще бъде static void, static int, static string и така нататък. Няма да има там public, private, internal, protected, майка си, баща си и така нататък. Така, кода няма да се компилира задължително, но пък ще да бъде валиден C-Sharp-ски синтаксис. Нали? Което, какво значи, че ще се прилича на C-Sharp като C-Sharp. Сега може да не се компилира заради нали, някаква си там работа, нали, негова си, но ще изглежда като C-Sharp. Така, всички имена на методи ще бъдат на същия ред, на който има и ключова дума static. Нали? Като кажете static void main, примерно, и това ви е една декларация на метод, и main ще е на същия ред. Нали? Ние знаем, че в C-Sharp, чакайте сега да си направим за тази задачка един проект, conspiration, така ще спираме коня,
така, тук ще ни трябва, всъщност само е това няма да ни трябва най-вероятно, дори всичките ще ни потребват по някакъв начин, да го кръстим по-адекватно, стартъп. Така, изтриваме тия неща. Ето това нещо, например, е декларация на метод. И сега ние знаем, че в C-Sharp мога да правим и такива магари. И това пак се компилира и ще работи. Само дето в условието ние казваме, е такива неща няма да има. Като видиш static, void, примерно декларация на метод. Името на метода е на същия ред. Скобите на метода са на същия ред. Тоест, нали, някой е бил добро пионер, че е спазвал конвенциите за хубаво форматиране на C-Sharp. Нали, някаква е такава идея. Така, няма да има други методи. Нали? А всъщност, не, нещо по-важно, я да видим. Всичките методи ще се декларират статично. Ето това е важно да го кажем. Декларират се статично. Така. Защо след малко ще видим, като прочетем още условия? Защото това много ще ни помогне. Всичките кадрави скоби ще бъдат форматирани и сложени на нови редове. Тоест, ето тук имаме един C-Sharp-ски код. Е тази кадрава скоба е на нов ред. Скобата, от която започва тялото на методът. Ето тук скобата, с която завършва тялото на този метод, пак е на нов ред и е форматиран. Ей, това е идеята. Това ни казват в условието. Тук имате някакви такива кадрави скоби, обаче те не са част от тялото на метод. Нали. Затова не са форматирани по този начин. А този код, между другото, ако се чудите какъв е, това е решение на една задача от миналата година. Не от миналата, а от по-миналата година. Така, нали, ужасно е малко, ама какво да се прави. Така, какво имаме още? Така, всичките имена на методи, аз хубаво задръсках да не го виждате, всичките имена на методи ще бъдат на същия ред с ключовата дума статик. Това, което го показва. Няма да има други статични декларации, освен методи. Тоест, не може да има нещо е такова, както имаме static void main, примерно да имаме static string името на Гошо. Нали? Което е Георги. Е така. Е такива неща няма да има. Като е това поленце. Нали? Всичко статично ще бъде метод. Нали? Иво най-вероятно е бил в някакво хубаво настроение, като тя е правила тази задача, затова е решил да не дава такива работи. Така, няма да има закоментиран код. Тоест, някой да дойде и така и да каже static void чупият и живота, нали, и бам. И вътре, примерно, изиквания на метод. И вие си биете главата, защо не ви работи програмата, защото не гледате коментарите. Така, няма да има такива неща. Той да имаше, често казвам, нямаше да е твърде сложно да ги оправим. Нали? Накрая ще ви питам, ако имаше коментари, как щяхме да решим тази задача. Нали, не е много по-различно. Така, кодът ще бъде лесно четим. Няма да има кофти счупвания на редове. Тоест, както например ви показах, е такива простоти. Нали, няма да има такива неща. За наше щастие. Така. Може да има тук там по някой white space. Нали, не е много страшно. Така, и Иво какво ни е казва, че скобите са ни най-добрите приятели. Някой сеща ли защо са ни най-добрите приятели скобите? Ти казваш нещо там, ама ако си мисля, че те чувам до тук. Ако искаш отиди и там на края на залата и го кажи по-тихо. Така, добре, дадени са ни N реда с шарски код. Трябва да намерим всичките извиквания на методи за всеки метод. Тоест, какво значи за всеки метод? Ами, идваме и тук. И намираме и този метод, need patterns, и казваме, декларация на метод. И си записваме и need patterns. Нали? Мързиме да го пиша цялото. И започваме да му четем цялото. И гледаме, тук е извикан методът add. Нали? И казваме едно извикване на метод add в init patterns. Две извиквания на метод add, три извиквания на метод add, четири извиквания на метод add и така нататък. И тази информация как трябва да я визуализираме накрая, ето, init patterns, 10 метода са извикани и имената им разделени с запетайки. Пълен ужас. Така, например, за check current pattern, нали? Това е друг метод, записваме му името и на него
И той вика get length, после пак вика get length. Нали, нещо е такова прави. Main методът какво прави? Ами вика int parse, вика readline, вика пак readline, вика split. Какво ще вика? Parse отново. Е това нещо обаче пък не се брои за метод. Нали? Защо не се брои за метод? Ами защото е създаване на обекти, викане на конструктор. Нали, конструкторите... Абе, ако искате, вижте и тука. Нали? Има parse, readline, readline, split, parse, init, patterns, getLength, getLength, нали? Check current pattern и writeLine. Ама никъде няма лист. Нали? Никъде няма конструктора на лист. Ето тук може да се ориентираме, че всичките неща с конструктори. Нали? Не трябва да ги хващам. А не като мене, да не си четете условията и после ще имам 80 точки на тази задача. Не, защото толкова си можеш да четеш. Що? Така. Горе-долу ориентирахте ли си какво трябва да правим? В смисъл, какво искат от нас? Нали? Разбрахте ли всички? Добре, дано сте разбрали. И да не сте разбрали, толкова време ще решаваме тази задача, че ще разберете. Така, какво се иска още от нас? Да ги принтираме в следния формат. Нали, името на метода, колко извиквания на други методи има в него и метод 1, запетайка метод 2, метод 3, метод 4. Ако няма методи, ми трябва да напишем на. Нали, колко мило. Така. Какво ще правим? Ами, ще го четем от конзолата този код. Първо получаваме едно число N, което да ни каже колко реда да прочетем. На колко реда е код. На следващите N реда ще четем всичкия C-sharp код. Винаги ще бъдат валидни данните. То само това оставаше. Така, трябва да принтираме всичко на конзолата. Очевидно. Така, за всеки метод, нали, това, което ни описаха по-горе, трябва да го принтираме на нов ред. Така, между 10 и 200 реда код. Не изглежда твърде лошо, ама никой пък не е казал колко са дълги. Най-много 1000 символ. Тоест, ако направим малко проста математика, най-малко може да имаме... най-малко може да имаме, естествено, колко? Еми, 0. Нали? Най-малко може да имаме 0 символа код. Нали? 10 реда с по 0 символа, нищо не пречи. Най-много може да имаме 1000 по 200. Нали? Е така, 1000 по 200. 1000 по 200 колко дава? 200 000. Еми, 200 000 дължина за текст. Не е толкова много, между другото. Наистина не е толкова много. Не мисля, че ще имаме някакви проблеми с времето, освен ако не правим някакви безумни глупости. С паметта... Абе, ако правим много, много, много простоти, т.е. ако постоянно ги копираме тия 200 000 символа, може и някъде да изгорим. Ама... трудно, според мен. Трябва да се постараем. Така. Особено за 0,1 секунда ще трябва доста да се постараем, според мен. Чакайте, аз ще се ориентирам от моето решение. Еми, виждате моето решение на тия котки, нали, на тая конспирация колко е, нали, доста е далече. Нали, очевидно, трябва да се постараем. И с паметта съм сравнително далече. Далече. Така, 16 мегабайта. Нали, тази задача всъщност е така първата наистина тегава задача в този изпит. И на някаква е идеята, нали, не е идеята всички да я решат, идеята е хората, дето не се стряскат, да се пробват нещо да напишат. И дали ще изкарат 20, 40, 50, 80, нали, всичките тия са някакви варианти. Нали, изкарвате някакви точки и правите впечатление от взето. Ами добре. Първо ще четем ход или първо ще мислим? Аз съм фен на първо ще мислим. Нали, хода, след като помислим малко и измислим как ще действаме, може и нещо да ни светне в главата. Нали, как искаме да си прочетем хода по удобен начин. Някой от вас има ли идея? Какво ще правим? Методите трябва да имат отварящи и затварящи скоби нормално и след ще яхнаха да има скоби. Ей, такива скоби имаш предвид. Да. Да, добре. Хубаво, хубаво, ориентираш се добре. Мисъл, това е една част от нещо. И след това имат скоби. Имат, добре. Значи ориентираме се. Така, да, някой каза, че започват с главна буква, някой каза, че започват с статик. Добре, айде малко да ги систематизираме тия неща, които ги казахме. Така, всяка декларация на метод ще започва с статик. Нищо друго няма да започва с статик.
както разбрах. Тоест, където видим статик, значи започва метод. Нали? Fair enough. Даже мога да си записваме наблюденията. Ей така. Наблюдения. Нали? Remarks. Или, да не знам, observations. Нали? All methods will begin with static keyword. Така. Друг observation. All methods will have, ей така, такива скоби, нали, с някакви неща вътре опционално, on the same line, ей така, нали, това е друго наблюдение, нали така, така, all methods will have on the next line, нали, това също, разбрахме се, че няма да има ненужни редове, тоест, на следващия ред винаги ще има едно и такова нещо, така, гледаме си шарпския код тук. Цялото тяло на метода, къде се, до къде продължава? До ей тази скоба, нали? Ей тази скоба е следващата скоба на... Абе, всъщност не знам дали ще стане така. Ами добре, няма да стане точно така, ама пак ще стане. Тази скоба има начин поне да разберем, че тук метода приключва. Ами, примерно. Не, знаете ли какво, може да се ориентирате и по следващия метод, къде започва горе-долу. Нали, това също може би е вариант. Аз по друг начин го правих, като я решавах тази задача. По какъв начин го правих това нещо? Еми, да кажем, имате и тук една отваряща скоба. Топа, не е точно това отваряща скоба. Абе, защо не мога да рисувам? Ей така. То не, нищо не прилича, но така. И аз си броя колко са ми отворените скоби. И казвам, имам една отворена скоба. Тук, примерно, има още една отворена скоба. Няма да се занимавам с кадрови скоби, сори. Казвам, имам две. Отваря се още една, имам три. Затваря се една, имам две. Затваря се още една, имам една. Отваря се още една, имам две. Затваря се още една, имам една. Затваря се и тая кадровата, нали? Имам нула. Значи това приключи. Нали? Това беше метода. Все едно броите отворените скоби. В момента, в който стигнете до 0, значи нещо се е затворило. Това е, нали, един такъв подход, който можете да използвате. Другия подход, честно казано, да разберем къде почва и свършва един метод. Ми, знаете ли, мога да се пробваме да сплитнем по статик. Няма да е толкова лошо според мене. Защото аз от това, което разбрах от тази задача, всъщност, ние друго, освен статик, в този клас не мога да имаме. Нали, всичкото това нещо се намира в... мога да се намира в клас, мога да не се намира в клас. Нали, може да не се компилира, но с Sharp синтакса ще да е валиден. След това дали се намира в клас или не, ние знаем, че може да имаме само статични методи. Сплитвайки по статик, ние ще получим неща, които са само за... мисъл, парчетата, които ще получим, ще се съдържат информация и код само за един метод. Може и така да се отървем евентуално. Нали. Така че, това предавам си го запишем в наблюдения. Така, get method bodies by splitting by static. Е така, защо са спейсове? Айде, познайте що. Така, by splitting by static or by counting brackets. Така. Затова Ивайло казва, че скобите ви били най-добрият приятел. Така, още наблюдения. Така, какви наблюдения ще правим сега? Точки. Точки. Тия точки. Да, може и с точки. Може и с точки, обаче... е тук надолу, сега ще покажа. Контрпример. Няма точка. Тук няма точка. Това пак е извикване на метод. Нали? Не, че точките не могат да ни помогнат да намерим някои от тях, но не всичките. Така. По-скоро, ако се сещаш за конвенции за именуване на C-Sharp, нали? Може нещо друго да се сетиш. Така. И какво е то? Ами, още едно наблюдение, което може да направим, че всичките методи са с главни букви. Нали? Говори смисъл, че това е конвенция в C-Sharp. Така да се именуват нещата. Принципно никой не дава гаранция, че
той, който е писал тестовете, не е пълен гадняр и не е написал методи с малка буква. Факт, ама аз по за тия тестове мога да ви обещая, че е така. Нали? Аз като я решах тази задача на изпита и като пич си допуснах, че всичките букви са големи на имената на методите и за мой късмет се оказа, че бях. Естествено може да фейлне и страхотно. Нали не фейлна? Нали някакви такива неща, за които сещате, могат да ви помагат. Мога да си направим един такъв observation. Нали? All method names will begin... Не, all method calls. Calls and names will begin with capital letter. Ето още наблюдение за тази задача. Така. Добре. Какво още? Защо това ще ни помогне, честно казано, с capital letter? Първо, защото може да проверим всяко нещо, което започва с capital letter, дали е метод. А второ, защото ето тия неща няма да ни бъркат. Защото това for, честно казано, по много неща прилича на извикване на метод. Има някаква думичка, ей тук има скоби, скобите има неща и отдолу си има тяло. Супер много прилича на метод, честно казано. И точно с тия главни букви ще се отървем от всякаквите форове, лайлове, дуайлове, тайпъв, чек, не знам си какви такива безумни работи. Нали ще се отървем от тях. Затова тая главна буква ще ни е от помощ. Така. Ами, още едно наблюдение, според мен би трябвало да бъде, че ако имаме new на реда, това не е извикване на метод. Защото за момента както гледаме нещата, тук имаме някакво име, тук имаме скоби и това се брои за извикване на метод. А то не е. If there is new. Въпреки че това не е съвсем вярно, защо не е съвсем вярно? Мисля, ще ви кажа, е на този ред имаме new, а имаме и две извиквания на метод. По-скоро за момента трябва да направим така едно наблюдение. Need to handle the new keyword. Нали, че трябва по някакъв начин да го хендълнем това нещо. С спейсовете? Така както го написате new с спейсовете? Ами, not quite. Аз го написах така, за да разберем, че има new на реда. Ама къде е това new? Нали, виж сега, според мен ще съгласиш, че това new, ако беше, например, ей тук, нали, и това не беше точно console readline, а беше някакъв друг метод, това може да е викане на конструктор. Нали. И тогава не трябваше да го борим. Нали, виждате, що тази задача е малко неприятна. Нали, съвсем леко. Така, друг проблем на това, което правим. Ние хубаво гледаме за главна буква. Е, тук има главна буква, но това е property, не е метод. Нали, sorry. Нали, затова трябва да гледаме и за ATS copy. Така, еми, понаправихме някои наблюдения, може да започнем да мислим решение. Аз съм решавал тази задача два пъти, секундичка. Да? Какво? Кое няма затварящи скоба? Къде? Тука. Има си. Всичко си има. Така. Аз всеки път, като пиша решение на тази задача, всеки път отвратително решение. Писал съм на тази задача поне три пъти решение. Не ме питайте, що. Нали. Всеки път е ужасно. Нали, не, че задачата е толкова трудна. Абе, ако искате, може да почнем да си цапаме ръцете и малко по малко да видим, че ще излезе. Нали. Така. Какво можем да направим? Ами може да пробваме да се вземем информацията за всеки метод, сплитвайки по статки. Естествено, тук ще изхвърлим, нали, ще изхвърлим първите неща. Така, какво ще направим? Ми да си прочетем хода първо. Нали, това са броя редове. Нали, console.abe направо parse. in.parse от console.readline. Нали. Парсваме n. След това какво казваме? Ами, var lines, един масив от стрингове. Нали, това ще са ни редовете. Нали, направим един масив с дължина n. Какво
какво направи? На, за всяка от тяни линейки ми направи lines от t равна на console.readline. Така, за да ви уча на гадни работи и да ви същисвам, ще ви покажа един друг начин. Var lines 2. Можете да кажете enumerable. Enumerable е един клас, който има интересни неща. Но можете да кажете enumerable.range. Enumerable.range какво прави? Създава ви една колекция, която има числа. Мисля, има числа и вие казвате, започни от еди кое си число и ми направи еди колко си числа нататък. Аз сега ще му кажа, нали, дай ми една колекция, която има числата от 0 до n. И тук ще му кажа един select. И мога да му кажа за всеки елемент какво направи. Ами направи ми нова колекция, която всеки елемент е console readline. И това нещо to array накрая. И това има абсолютно същия ефект, както горното нещо. Нали, само дето е на един ред. Сега няма ви тормоза с това. Ако искате, прегледайте си. Така се чете бързо вход. Аз като съм мързелив и като пиша решение в BG Coder, нали, ей така ги пиша. Нали. Всичко е един огромен linked statement и после, що има проблеми. Така. Нали, не го правете. Само ако ви мързи. Така. Прочетахме ги тия работи. Ние хубаво ги прочетахме по редове, ама за да ги сплитваме по статик, трябва да ги джойнем. И тук вече започва да става малко неприятно. И мога ги джойнем, честно казано, нищо не ни спира да ги джойнем. Нали? Мене не мисля, ще е много, честно казано. Тия неща да ги джойнваме. Защо? Ами, ние хубаво ще ги джойнем, ама в някакъв момент е удобно да се работи и по редове. Нали? Просто да мога да работим ред по ред. Нали? Обикаляме си ред по ред, виждаме дали има статик в този ред. Ако има статик, значи тук е деклариран метод. Значи ще копаем, докато не му извадим името. Нали? И вече след като имаме декларация, знаем, че на следващия ред имаме някаква кадрава скоба, можем да скипнем следващия ред и направо да почнем да четем тук какво се случва. Нали? Да си бием главата как да извадим изикванията на метод. Може и така. Какво казвате? Да го сплитвам ли по статик или ще гледаме редовете? Редовете. Добре, ще гледаме редовете, нямам нищо против. Така. Сега, какво може да направим? Ами то, между другото, ние тия редове може да ги обработим още докато ги четем. Принципно не пречи. Ама, мисля, ще първо да ги прочетем, нали, ако нещо ни се наложи да скачаме напред-назад, нали, да можем да го правим спокойно. Така. Какво ще кажем сега? По-малко от n. Син for цикъл ще ги обхождам. Така, сега. Ако, и сега се започне. Ако редчето съдържа статик. Нали, ей така. Ако това редче съдържа статик и сега, ето тук трябва да екстрактнем името на метода. По някакъв начин. Нали, трябва да го извадим как се казва. Това чудовище. Така. Принципно си прав. Ама, нищо не ти пречи, някой да е написал, де да знам, нещо е такова. Писал някакви промени, бе, която се казва е така. И ти ще го видиш това на този ред и си кажеш, абе, нали. Това ми е идеята. В смисъл, можеш да си направиш някаква е такава променлива. Var I am a bad person static. Право на 3. И ето го спейса, ето го статика, ама не е статик като статик. Нали, е по тази причина. Така, ако съдържа статик, сега какво трябва да правим? Ами, често казано, на мен ми се върти в главата, че трябва да намерим ей тази скоба къде е. Защо трябва да намерим ей тази скоба къде е? Ами защото знаем, че от нея наляво, т.е. от скобата на тук, започва името на метода. Че там се намира името на метода. Тоест, какво може да направим? А, може да сме още по-хитри, между другото. Може мисля, че с два сплита да се оправим. Сплитвайки реда веднъж по тази скоба, ще получим две части. Тази и е тази част тук, която не ни вълнува, често казвам. Е тази част, като я имаме, можем да кажем, нея път ми я сплитни по спейсове и махни празните.
и ми вземи последния. И това ще ни е името на метода. Чаткате ли що? Да, не. Кой го разбра? Браво, бе. Намира ви се. Добре. Аз пък го обяснявам още веднъж, защото пък искам всички да разберете. Това е, не ми се сърдете, че искам да сте умни. Така. Как да ви го обясня най-добре? Добре. Имам ето този ред. Ей така. Сплитвам го по ей тази скоба. Кво ще получи? Две части, нали? Ей тази част и ей тази част. Нали така? Ето. Едната част е тая. Отсветявам я в червено. Другата част е и тая. Отсветявам я в зелено. Взимам червената част. Червената част, като я разделя по спейсове, какво ще получа? Нали, и махна празните, естествено. Тук ще получа някакъв статик, тук ще получа някакъв return type и е, тук ще получа, нали, някакво име. Това е името на метода. Да? Добре, ако питаме на време по скоба и по спейси, после вземем по скрепиране. Аз често казвам, се чувствам по-сигурен, че в принцип би било по-правилно да се направят два сплита. Защо по принцип е по-правилно да се направят два сплита? Защото може да имаш други ключови думички. То не е принципно, ни е казано, че няма в интерес на истината. Но може да има разни неща от труда на override, overload и така нататък, и така нататък. Нали? Често казано не би трябвало да има. Това, което каза, би трябвало да работи. Тоест, сплитвайки по скобичка и по space и взимайки третият елемент, това би трябвало да проработи. Нали? Може и така. Да, не е лошо. Ще кажем var name е равно на lines от i точка split. Нов масив, сплитваме. Така, какво казахме, че сплитваме? Ми поетия двамата симпатияка. И какво казахме също така? Трябва да махнем празните. Защото празните неща ще ни изчупат живота. Нали? Ей тук ако се върнем, нали? Сплитвайки по спесче, ми те тук ще се набият много елементчета. Ей така. И определено това няма да стане на трето място. Нали? Затова string split options, remove empty entries. Така. И я да видим дали изобщо нещо се случва. Нали? Дали нещо сме постигнали в този живот. Така. Това искам да го копирам. Искам да го пейсна. Това нещо не ще е да пейства. Цялата му работа е такава. Quick edit. Айде, пействай са. Така. Name string 5. Init patterns е третото. Хубаво, хвана го. Нали? Хвана всичките. Хвана static. Хвана то, понеже се вижда. Нали? Понеже всичко се вижда. Аз ще пробвам и така. Къде ми е debug window сега? Така е. Който ползва Visual Studio като мен редовно. Супер. Така, много ми се ще да си намеря debug window-а. Solution Explorer, Server, Code Architecture, SQL, какво има тук? Така, Toolbox, Other Windows. Other Windows. Къде си скрито ти? Така, Inspector, Layer. Абе, някой не иска ли от вас да ми помогне? Не знае ли къде е това, което търси? В кое? Ей тук. Так. Debug, примерно. Така, debug, Windows, breakpoints, output. Еми не. Не е това. Ако изгуба още няколко минутки, затова направо се откажа, защото той не си заслужава. View toolbars debug. Абе, все тая, няма значение. Въпросът е, е тук. Абе, въпросът е, че го хвана. Еми, абе, към тази. Ето. Нали. Изкара статик, изкара void на първа позиция, на втора позиция изкара, т.е. третия елемент, изкара името, тук изкара някакви параметри. И още някакви, нали, буквуци. Нали. Въпросът е, че хватката ни се получи. Това беше идеята. Така. Още F5 ако му дам. Сега нещо друго. На второ място е check current pattern. Имахме и такъв метод по-нагоре. Пак го хвана, идеално. F5, не искам да спра да дебъгвам. Хвана
мейн функцията, или както я наричат на други места по друг начин. Така, еми, хвана ги като че ли, тук не изпусна никакви. Нали, хвана и patterns, хвана check current pattern, хвана и, нали, мейн функцията. Така. Добре, ми хвана ги тия неща, много хубаво. Сега по някакъв начин трябва да следим, че сме в метод. Дали ще броим скоби, дали ще правим други магари, нали, знаем, че сме в метод в момента. Можем горе това име да си го запаметим по някакъв начин. Или другият ни вариант какъв е. Ето тук да въртим цикъл. Да въртим цикъл, докато сме вътре в този метод. И накрая просто ето е това и. По някакъв начин да го апдейтнем до там, докъде сме стигнали. Мен изключително много не ми се ще да става така, защото един индекс го пипаме на 1000 места, стане нема заляка ми следващото. Ама така ще го правим. Сори. Така. Добре, на следващия ред знаем, че имаме отваряща скоба. В следващия ред мога да го скипнем. Може да кажем директно и плюс равно на 2. Даже ей тук, сега честно казвам, аз вече не се срещам за друг начин да следим дали сме в метод, освен като борим скобите. Нали? Или като гледаме дали има статик на реда. Често казвам, това също е вариант. Нали? Като видим още някъде, че пише статик и ми вече ме излезе от метода и, нали, пак е вариант. Какво, да борим скоби или да гледаме за статик? Статик е по-лесно, факт. По-лесно е. Често казвам, и аз си мисля, че е по-добре да пробваме така. Еми, направо скачаме вътре. И какво казваме? Може би for цикъл. Или може би while цикъл. Не знам. Не, по-скоро while. И ето тук започва да става изключително приятно. Така. While lines. И микрофон ми прекъсва, нали? Супер. Добре, сега ще търсим нова батерия. Сега. И тук също ще се омаже работата, като търсим статик. Сега ще ви кажа, що ще се омаже работата. Работата ще се омаже по простата причина, че стигаме ето тук до един ред, в който има статик. И ние искаме след това, като приключим, да си останем пак на същия ред, за да може ей той if да си го хване. Много приятно. Колко як. И съответно пак ще мажем. Отмазането няма да се измъкне. Сега колкото и да ми се да го правя статик, често казвам, май предпочитам скобите, защото поне няма да си мажа живота, да се връщаме един индекс назад. Освен че трябва да гледаме, нали, да се върнем един индекс назад или да си останем на същия ред, ето тук вече няма статик. Няма и метод, няма и статик, трябва да гледаме и с дължината и айде се омажем. Така. Добре. Ами, какво казваме? Var open brackets е равно на 0. Не, глупости, на една. Имаме една отворена. Къдрава. Така. Сега, я да видим какво ще имаме. Сега трябва да започнем, всъщност, първо да броим колко отварящи и затварящи скоби има в текущият ни ред. Нали, ей такива отварящи и затварящи. Нали, за да може да знаем дали сме в метода или не сме в метода. И какво ще трябва да гледаме? Дали има извикване на метод. Знаете ли как мога да го направим това с извикването на метод? Познатия номер. Split по ета скоба. И вече нататък няма да ни измъкнат някакви split магии. Много сори. Защото, еми може сплит по точка.
Възможно е, да. Може сплит по точка, сплит по интервал, сплит по майка си и баща си. Всъщност знаете ли, че мога ни спаси? Що пък да не ни спаси? Като мисълта ми каква е? Имаме два случая. В единия се вика без точка, в другия с точка. Нали? Ако кажем, абе сплитни ми по скоба, сплитни по точка, сплитни по интервал, ама след това пък трябва да го открием точно къде е, нали? Защото, аре, тук е хубаво, нали? Ама, ето какво става, къде беше това init patterns, ето какво става, нали, няма да е на същата позиция, това е проблема, разбираш ли? Та, всъщност, не, от друга страна пък винаги е на една и същата позиция, поне според мен. Защо? Ами, сплитвайки по скобата, получаваме две половини. Нали? Ето тук се разделят тия неща. Абе, има супер много синьо тук, не знам за какво продължавам да рисувам синьо. Ето така, хубаво ще го намажа, да се вижда къде се разделя. Така. И след това, ето тук, този ред, сплитвайки го по space и по точка, това нещо би трябвало да остане на последно място. Така. Да се върнем на ето това извикване тук, което е без точка. Сплитвайки, поей той е ужас. И след това сплитвайки, ето това ляво нещо, пак по точки и спейсове, ето това име трябва да остане на последно място. Окей. Okay. Според мен е нещо такова. Да, кажи. Не. Не, само името взехме. Защо взехме само името? Ами, виж какво сме написали тук. Абе, защо е толкова малко, дразни ме. Така. Виж. Да, да, те бяха няколко, ама аз показах кое има в масива. А, всъщност има, бе, правиш. Еми, толкова си мога. Ето. Взехме името тук. Благодаря ти. Нали? Чакай да се забавлявам. Така. Какво? Ми да. Ей, такова нещо. Нали, взехме името, една отворена скоба. И докато сме в този метод, нали, вървим си по редовете и правим и тази магария, която ви казах. Като другата магария, която трябва да правим, е да си следим скобите. За да знаем в кой момент да кажем sorry. Нали, до тук сме с този метод. Някъде между другото също така не е и лошо да... Ама... То пък друг проблем. Друг проблем, че... Ние хубаво ще сплитнем някакви неща. Нали? Много прекрасно ще сплитнем някакви неща. Ами ако на реда има някаква съвсем друга простотия, нали? Примерно, ей това нещо, по някакъв начин трябва да го хванем. Трябва да помислим и за това. Нали? По някакъв начин и за него трябва да помислим. Еми ще измислим нещо. Освен това, друг проблем. Ето го тоя. Нали, той е някакъв просто, нали, маджестик. Просто страхотно. Нали, ето какво още проблем. Нали, което също е много приятно. Какво става, ако имаме и такива неща? Нали, ние ще сплитнем по ета скоба. И като сплитнем по ета скоба, това се заминава. Нали, директно довиждане, ей така. Изобщо няма да го хванем по този начин. Както и е, това също няма да го хванем по този начин. Така. Тъй, че... Не, за нещастие ми се върти друго в главата. В принцип, не може ли да извадим там от списъка, нали? Като написаме точката и излиза целият списък с методите на лечета. Може ли да го извадим този списък някакси? Ами, може, ама ще се вкараш в такова приключение, дет няма да се изверва. Ако искаш, го направи, нали? Покажи ми кой си постигнал после. Нали? Не, че искам да те отказвам по някакъв начин, просто... ти имаш... Ето, да, то това направо да вкараме компилатора. Тук да не ги намира. Може и така. Мога да вкараш компилатора, само дет не мисля, че мога да събмитиш толкова много код в BG Coder. Нали, ако си намериш целият код на C-Sharpския компилатор в един файл, така че да мога да го събмитнеш, нали? Да използваш това, което ти пише, може и да стане. Нали, според мен обаче ще почакаш да се компилира известно време, нали, защото компилатора на C-Sharp, както всички знаем, е голям. Нали, явно прави доста неща.
като го пуснеш да се компилира на BA Coder, BA Coder има лимит за compile time. Тоест не можеш да пуснеш нещо, което да се компилира половин час, нали? BA Coder ще ти каже sorry. Да. И най-вероятно няма да мине. Така. Защо живота е труден? Аз имам идея какво ще правим, но много не мисля ще да го правим. Защото много мраз да пиша wild цикли. Нали? Просто ми е ужасно да пиша wild цикли. Така. Еми, какво правим? Виждаме една скоба. Как я виждаме? Познайте с индекса. От този индекс ходим наляво. Позиция по позиция. Събираме си го това нещо някъде, пазим си го. Виждаме точка, казваме супер. Виждаме спейс, казваме супер. Виждаме new, преди това казваме ужасно, няма да го вземем. И след като сме извършили това действие, секунда. След като сме извършили това действие, търсим следващата скоба. Повтаряме същият филм. Плачем цял живот. Нали, ей такива работи. Нали, ще проработи, но ще плачем цял живот. Всъщност има варианти, абе, ще плачам цял живот. Съжалявам. Това ще да кажа, че мога да се усетим, като имаме и такова нещо. Нали? Тоест, като сплитнем по такава скоба, да получим само нали, масив с два елемента. Това означава, че има само едно извикване. Нали? Ама това по какъв начин нали, ни решава и тоя проблем, ми по никакъв. Нали? Пак цял живот се узи. Кажи, колега. Извинявай, не те чувам. Просто не те. Ние точно това ще правим. Обаче имаме още един малък проблем. Нали? И този малък проблем се нарича операторът new. Нали? Ние хубаво ще търсим от тук нататък. Главна буква ще намерим и тази, си кажем всичко е розово и ще набием листа вътре. Ама листа няма място там, защото е конструктор. И трябва да видим нали, дали има new преди това. Какво? Ами как да се... Не, ние ще се ориентираме, по нито ще се ориентираме. Ама... Е, това нали го гледахме преди малко, що не работи. Нали? А, да? А, откъде ще знаеш от коя главна буква да почнеш? Чак сега. Ти ме хвърли първо някъде ето тук, нали? Ма ние това го извадихме. Ние това го извадихме. И следващата рубрика ще има символ. Да. И? Стигаме до главна буква. И това нещо допълваме с някакво време, но стигаме до първото правата скоба. Ако първия символ е различно. Стигаме и до тук. Да. Виж какво има тук в отговора. Readline. Освен това, друго такова, друг проблем, имаш property-та, ей го. Ако си имало на края, да виждам това скоба, не може. Мога да имаш, ей така. Представете си checkout е метод, защото ме мързи да го преписвам. И space-ове, скоби. Не, че това пречи. Просто аз не бих го правил така. По-скоро трябва да търсим скобите. Трябва да се ориентираме по скобите всъщност. Аз се чудя дали с сплита не можем да се изтерикатим все още. Защо да можем да се изтерикатим с сплита? Ами, сплитвайки по ATS скоби, нали? Ние всъщност ще получим, как да кажа, като получим повече от 2, нали, повече от 2 елемента, нали, очевидно на този ред има повече от едно извикване на метод. Тук съгласни ли сте с мене? Нали. Като има 2 извикване на метод, това означава, че нали, тия скоби са повече. И съответно, дали не може нещо да се изхитрим, после да всяко от тия да го сплитнем по точка и по спейсове и да вадим от него, ми да ви кажа, според мен това е сравнително реалистично. Какво? Да, ама това е само в случай, че са повече от една. Глупости, повече от две. Нали? Не знам, на мен не ми изглежда твърде лошо, честно казано.
Нали? Някой, ако има възражения, нямам нищо против, стига да се основател. Така. Айде, той е ужас да го решаваме, че с времето напредваме. Така. Ние трябва и скоби да броим, стана ми лошо. Така. Аре, скобите ще ги преброим по-лесно. Така. Сега. Какво искахме да правим? Ами, какво казваме? Var split by round bracket. И последно да затвори вратата. Така. Само дето това го правихме. While cycle open brackets по-голямо от 0. Любимото. Така. Тук какво казваме? Var split by round brackets bracket. Така. Тук какво казваме? Lines of T splitify по отваряща скоба кръгла. И сега тук се започва. Ифове и елсове. Цял живот. Така. Ако split by round bracket точка length, ако е 2, нали, какво правим? Ами, казваме, знаете ли какво мисля, че може да правим и е така? Var method или method calls new list of string. Нали, просто ще бутаме вътре имената на извиканите методи. С каква идея? После просто ще кажем, а без ними ги джуйне с една запетая и освен това ще имаме достъп и до броя им. Нали, трябваше и броя да го пазим. Така листа ще го траква вместо нас. Няма нужда ние с още една променлива да се занимаваме. Е така, ако се случи това нещо, нали, ако е равно на 2, ние какво правим? Ами казваме before bracket е равно на split by round bracket от 0, нали, взимаме първата половина и него ще го сплитваме отново new така, по space и по точка и на това нещо ще му кажем махай празната. Така, remove empty entries. И тук какво ще кажем? Нали, казахме, че в този масив, който получаваме тук, в този масив от стрингове, на последно място ще остане името на метод. Освен ако няма new на реда. Айде, по-ще го чистим това new. Си решим първо задачата. Така, че не ми занимава да го мисля в момента. Така. В метод calls какво добавяме? Ами before bracket от before bracket.length без едно. Нали така, взимаме последния. Така. Ами, много ми е интересно. Всъщност тук в някакъв момент трябва да кажем и i++. И, нали, преди да дойде този момент, също така трябва да се преборим и скобите. Нали. Айде за сега ще си решим случая, само когато имаме едно извикване на метод. Нали? Да видим дали изобщо нещо сме направили смислено. Така. Добре, как ще броим скобите? Еми, трябва ни колко отварящи и колко затварящи скоби има на реда. Има лесен начин да го направим, има и ужасен начин да го направим. Нали, ужасният начин какъв би бил? Ами, циклим целия ред и ги броим. Абе, не е че толкова ужасен, честно казано. Ама не си заслужава. А всъщност не, изобщо не е толкова ужасен. Може е така, просто си инфорич, казваме lines of t, въртиме тук цикли като гламави, честно казано. Всичко това може да се направи абсолютно само от първото минаване. Обаче изглежда ужасно. С това не го правя. Var symbol. И тук казваме if. Абе всъщност направо е така. Абе не, трябва да е така. If symbol е равно на ей такава отваряща. Нали, какво правим? Ами казваме, само че това нещо ми избяга, казваме open brackets plus plus. Нали. Така, else if символ е равно на такава затваряща скоба къдрава. Какво правим? Ами намаляме ги. Нали. Open brackets минус минус. Това разбирате ли защо се броят скоби така? Радвам се. Що се броят така? Айде ние да го кажем. Нали?
Всяка скоба си има другарче, което я затваря. Ние като влезем в този метод, имаме една отворена. Тя тук, независимо колко се отварят и затварят, докато се намираме в тялото на метода, винаги е отворена ей тази скоба. Затова винаги броят отворени скоби ще бъде по-голям от 0. И чак в момента, в който стигнем ето тук, при затварящата скоба на метода, този брой на отворените скоби ще стане 0. Ей, това е идеята. Ей, те се прави с скоби. Така. И тук какво казваме, нали? И плюс-плюс, защото сме обработили още един ред. А да видим каква супа сме натворили. Така. Метод calls. Като свърши този цикъл, мен какво ми се ще? Да кажа console.writeline string.join от, нали, join ваш там с нови редове от метод calls. Ей така. Control F5. Да видим, да ви викам каква супа сме направили. Всичките ифове, форове и тя ги е хванало. Що ги е хванало? Ами защото не ги филтрираме дали почват с главна буква. Нали. Обаче разните адове ги хвана. Хвана init patterns, хвана parse, хвана list of bool, което е ужасно. Нали, хвана write line. Защо хвана по един метод? Ами защото нашето решение в момента допуска, че навсякъде има само по един метод на ред. Обаче всички адове ги хвана. Което е, нали, някаква приятна оттеха. Само че аз съм много глупав. И по някаква причина ги джойнах с нов ред. И не можах да разбера кой къде е, нали. Еми, пак. Ми хвана ги, честно казано. Нали, там всичките ад глупости ги хвана. Нали, тия ифове, ай сега ще ги изчистим. Така. Да започнем да си чистим буклука. Така. Я да видим сега. Тук какво сме направили? Аз вече започвам да забравям. Почти ще сетя. Така, това нещо ни е името на метода, нали? Така. Ето ще му кажа var method name е равно на това. То не е метод name, ами е нещо си name. Нали, още не сме сигурни, че е метод name. Затова какво ще кажем? If char.isUpper от метод name искам. Нали, името на метода. Нали, ако първото му символче е uppercase. Абе, махни се. Къде отиде сега? Така. Иска още една скоба тук. Нали, ако първото му символче е главна буква, добавим и метод name. Това е пример за кофти именуване, от което не се разбира за какво става въпрос. И това нещо сега би трябвало да махне уния буквуци. Така, Ctrl-C, paste. И махне ги, честно казано. Нали, сега какво остана? Еми, остана да допуснем, че всъщност може да имаме доста повече неща. Нали, че може да имаме някакви интересни методи. Нали, повече от един. Също така, сега ще ви покажа къде. Ей, тук също имаме малък проблем. Сплитвайки по това нещо, нали, първото, което получаваме, очевидно не е такова. А не, ние всъщност нямаме проблем с това. Извинявайте. Така. Еми да, ма ние в момента гледаме само за дължина 2. Ние това нещо не го хващаме в момента, което е хубаво. И ниото, като го изчистим в някакъв момент, като хванем другите методи, и вземем и точки да изкараме. Дет се вика. Така. Добре. И какво да измислим, какво да измислим? Така. Това нещо, сплитвайки го по скоба. Ако получим нещо с дължина по-голямо от 2, трябва, често казвам, да ги изциклим всичките и да направим абсолютно същата операция с всяко едно от тях. Нали. Видяхте какво направихме тук, нали? Ей, това нещо. Ей, това трябва да, когато сплитнем по отваряща такава кръгла скоба и получим нещо с дължина по-голямо от 2, значи има повече извиквания на методи вътре. И за всяко парче от този масив, ние често казвам, трябва да повторим точно и тази логика. Нали? Която каква беше? Ами, ей тук, сплитвайки по скобата,
нали? Е по тази скоба, колко половини получаваме? Една. Току-що ще кажа, че получаваме 3 половини. Нали? Нещо, което има 3 половини, моля ви, покажете ми. Така. Ще бъда силно заинтересован. Получаваме 3 части. Една, две, три. Нали? Последната част можем да не я гледаме, защото често казвам, тя ще е някакъв буклук. Нали? След последната отваряща скоба на реда, очевидно няма повече извиквания на методи. Така. И за всяка една от тези тия части можем да повторим една и съща логика. Да сплитнем по точка и спейс, да видим дали нещо започва с главна буква и да го нашием в листа. Good? Good. Добре. Така. Тъй като тази логика ще я пишем на няколко места, ме ми се ще да бъде изведена в метод. Ето тук. Static. Ами няма да си void, string ще си, съжалявам. Абе, string ли да е, какво да е? Как го измислим? Абе, string ще бъдеш. Е, сега ще ви покажа как се пише кофти код. Така, string extract method name. И тук какво казваме? String code piece. Нали, някакво парченце код. Така. Дете се не знае. Така, това парченце код. Ние ще искаме да го сплитнем. Code piece. Нали? Това е парченцето, парченцата, които сме получили, които вече сме сплитнали по скобата. Сега какво казахме? Сплитваме ги по спейсче и точка. Така. Само да го форматирам това нещо. Така, сега if char.is upper от метод name от 0. Значи, какво е това? Ами, това е валидно име. Това е валидно име на метод. С това казваме return method name. В противен случай нямаме много хубав избор и ще трябва да кажем и така. Return 0. Често казано, другия ни вариант какъв е? Може тази проверка да направим някъде навън. Ама на мене ми се вижда, абе, умазано си стена, честно казано. Нали? Можем да кажем и така. Var method name е равно на extract method name от това нещо. Нали? Това ни беше първата половина. И ай тук да кажем, ако method name е различно от 0. Нали, ръгай го в списък. Method calls.add от method name. Така, и това нещо би трябвало да сработи. Айде да го видим. Нали, все пак променихме това онова. Пак си бачка. Добре, време е да пробачка и за други работи. Например, за повече от един метод на ред. Така. Ето къде сложим още един if. Split by round bracket.length. Ако е по-голямо от 2, какво ще правим? Ами, аре, познайте for цикъл и същата глупост. Даваме му един for. Казваме, ти започваш, а ти се казваш k. Защото така ме кефи. Започваш от K и вървиш до split by round bracket, дължината без 1. Последното нещо не го гледаме. Разбрахме се, защо не го гледаме, защото са някакви буквици, където няма извикания на метод. И тук какво казваме? Var method name. И същата история. Така. Ние в интерес на истината, е това горното нещо мога да го изтрием. Това нещо мога да го изтрием и то ще остане като логика ето тук. След малко ще разберем защо. Така, if method name е различно от 0. Нали, какво правиш ми? Method calls точка add от method name. Така, интересен са понякога колкото помага, толкова и пречи. Така, еми,
Да видим как сме омазали живота. Така. Добре. Това доста неща даде. Сега ако ми кажете дали са всички. А не, не са всички. Не са. Имаше тук един друг метод, дето нищо не сме хванали за него и аз в момента не мога да разбера защо. Да, get length. А не, аз ще ви кажа защо. Ще ви кажа веднага защо. Ама не, не би трябвало, бе. Ей тук, то get length не го хваща. Някаква причина. Защо така? Не, не, него, в смисъл, аз съм на съм А. И него не го хваща. Да, не го хваща, прави сте. Ами, между другото, това е хубаво, че не го хваща, защото ще разберем къде сме сбъркали. Не, наистина. Иначе можеше да го няма това примери. Я да й дадем някакъв малко по-смислен вид. Какво искаме да кажем? Console write line name плюс така. Направо е така, после ще изпринтим и бройката. Нали, бройката не е толкова важна. Нали, не може винаги си я взема от списъка. Така. Check current pattern, явно нищо не сме хванали вътре. Init patterns, хванали сме не знам колко. И в мейна не сме хванали някакви неща, очевидно. Така. Мене в момента много ме сърбат ръцете да изтрия и това. Знаете ли, защо ме сърбат ръцете да го изтрия? Еми, тук ще му кажа, ако си по-голямо от едно, и то това нещо ще се оправи. Защо ще се оправи? Ами, защото в случая, когато тази дължина е 2, вървиш от 0 до 1. Хващаш нулевия, правиш ей тази магария за него и приключваш. Нали? Ей, такова нещо се случва. Нали? То случай се включва. Тука. Е, не това. Така. Поистрихме малко код. Аз винаги съм нащастлив като тирия код. Ами, не стана по-добре, честно казано. Никак не стана по-добре. Но пък имаме по-малко код, нали, което нали, не стане и по-зле. Добре, бе, защо не го хваща това нещо? Да не би тук с тия скоби нещо да съм се омазала. Възможно ли е? И това е възможно, честно казано. Я да го видим този check current pattern. Ми не, бе. Не би трябвало. Добре, ще го погледаме малко, ще помислим какво може да не е наред, ако не, ще направим това, което винаги се отлага до последния момент, а именно да се дебъгне програмата. Нали, това всички знаем, че се отлага неистово от всички програмисти. Така. Много ми е интересно. А, искате ли ви покажа нещо яко? Или вече ви е писнало? Писнало ви е, добре. Ама аз пак ще ви го покажа, защото трябва да си решим задачата. Така. Ето тук. Като сложите breakpoint и като right кликнете ви отваря някакви неща. Мисля, че ако чукнете филтър, можете да напишете някакво условие. Булево условие, при което breakpointът ви да спре само като той е изпълнен. И сега ние ще се опитаме да кажем name. Така. Name е равно на check current pattern. Така. Ама всъщност не, това е нещо друго. Не, не беше това. Condition беше, точно така. Ето, колко яко. Истро. Така, name е равно на check current pattern. Окей, сложихме едно условие тук и сега ще се молиме на Бога тоя breakpoint да се удари. Нали? А, удари се. Колко готино. Така, добре. Така, разделили сме по някаква кадрава скоба. Така. Ага, get length. А. Така. Да ви зумна, какво се случва. Имаме for, който няма да го вземем. Имаме ей това нещо, което според мен би трябвало да хванем. То get length, който не го хващаме, а трябва да хванем.
И имаме отзад някакъв буклук, който не го гледаме. Добре. Ами, нещата тръгват на добре сравнително. Така, за К равно на 1, хич не ме и вълнува, честно казано. Така, метод name трябва да е for. Ами, метод name е for. Обаче, чари за пър, а пър ли е, ами не е а пър, но сори. Нали? Какво? Какво трябва да е? А, ами как трябва да е, да. Как трябва да е, ама някой като копи пейства, вижте какво става. Ей го. Виждате ли за какви простоти човек се чупи живота? Е, вижте, почти излезе, само остана да махне на глупостите с ню. Етакия неща понякога ме карат да искам кърпичка от хората. Така, ами, добре, явно сме били по-умни, отколко сме си мислили. Мерси много, че ми обърна внимание на това, защото и най-вероятно щяхме да дебъгваме още известно време. По-точно между другото, щяхме да дебъгваме още малко, докато видим, че пак изважда фор. Нали? И тогава щяхме да се усетим, ами ние сме много тъпи, нали? Така, да, между другото, колкото и да дебъгвате, нищо не мога да замени това, просто да внимавате какво пишете, например. Така, това мога да го махна, няма да ми трябва. Така, very good, very good. Какво ни трябваше още? Аз вече започвам да загубвам мисълта, което не е хубаво. Трябваше ни да махнем new. Как ще го махнем това new? Само ние си знаем. Значи, абе всъщност вече знам, да. Така. Чакайте, че навсякъде има си sharp код и ми идва в повече. Така. Добре. Трябва ми new list. Добре. Тук сме били много готини и сме сплитнали по етаз скоба, нали така? И сме получили двете половини. Тая половина и ей тая половина. В ей тая половина тук, нали? Това е един масив. Сплитваме го по точки и спейсове. И в него имаме ключова дума new. Мисля, че можем да видим. В този масив имаме ли ключова дума new? Имам. Еми, сори. Нали, може да се пробваме така. Някой, ако вижда проблем с това, да си казва, че на мен не ми се дебъгва. Така. Честно казано е в този метод, че се случва тая работа. Така. If char.izupper и отрицанието на before bracket.contains оператор new. Това мога да свърши работа, мога да не свърши. Малко на магия така. Еми, според мен свърши магия. Не дам за вас. Какво? Ами не, защото вече сме сплитнали по спейси точки. Това горе, ей тук. Нали? Виждаш ли тук, че сме сплитнали по спейси точка? И съответно нютата ще се отделят самички. Ами да, ама new string builder, new int, всичките тия неща не мога ги хванеш така. Нали. Така, какво още трябваше? Трябваше метод calls.count. Е така. Плюс метод calls.count плюс така. Абе, не трябваше точно така, често казано. Нали? Защото като няма никакви извиквания, нали, трябваше да пишем нам. Не, вече ми е минало желанието да пише красив код, затова ще кажа е така. Метод calls.count по-голямо от 0 и това. Нали? Бам. Else. Поправиш console.writeline, name, plus. Аре бе, на. И готово. Али бам, работата е опечена. Така, аре един пейст вътре. Какво стана? Извади ги. 10, 2, 10. Така ли бяха? Не може и така да се биде. 10, 2, 10. Окей. Okay. Seems legit. А какво ще направим сега? Тъй като имаме неопределено количество C-Sharp код в арсенала си, можем да си допишем малко. Нали?
нищо не ни спира да хванем нашият код, който сме написали и да го изплюкаме вътре. Така. Като на мен много ми се ще да направя ето така. Static void empty method. Нали? Много ми се иска да направя така. Контрола. Абе, аре не empty method, ама примерно integer а е равно на 3. Така. Стартираме това нещо. Ние, нали, не сме декорирали нищо друго, сме статични методи. Не сме. Това е, защото некои трябва да се сети да му напише броя редове. Некои трябва да мисли 104. 104. Цак. Е, още един. А, колко яко. Нещо се щупи. Откъде аз знам какво? Не ме питайте. 103. А, еми добре, аре 103. Не мине, пак се щупи. 61 ред. Какво ме на 61 ред? Стига да е. Оф. Това е, защото прескачам някакви неща и се правя интересен. Дали тук не мога да кажа просто плюс-плюс и тук да му кажа 0 или го оставя да бори като изоглавено? Мога. Мога ли? Мога. Айде брой, никъде няма скачаш. Така. Я сработи, я не сработи, честно казано. Така. А, много бързо бе. Метод. Това от коментарите ли са? Е, а в коментарите... Да. Да. Колко яко. Еми, чао. О, боже, боже, боже. Добре. Някой иска ли да ми даде кърпичка? Добре, вече са 98. 97, добре. Все тая. Без последния реч, че живеем. Та, кавичка тук много ми харесва. Това е страхотно име на метод. Само дето не можах да се ориентирам, защо така стана. Абе, знаете ли... Знаете ли, ти искаш да ми намекнеш, че в стринга мога да има кавички, нали? А не кавички, ами такова скоба. Виждате ли, вече това ми загуби мисълта. Искаш да ми намекнеш, че в кавичките мога да има скоби, нали? Не. Какво, извинявай? Да. А, е, имаш известно право, да. Не си съвсем сбъркал, факт. Оф. Значи понякога Иво много не го харесвам. Чай сега да видим дали пак ще гърмим. Сигурно пак ще гърмим. А какво беше? 97. Сега ако пак съм променил някой ред, си изям главата. А, браво бе. Parse, readline, contain, split, split, extract, бла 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 бла. На. Е, it is works. Колко е works, точно ще разберем след малко. Така, ами ние какво направихме? А, махнахме коментарите от кода, да. Това обяснява някакви неща, да. Ме мисля, че да си ги върнем, защото бяха хубави наблюдения, ама... Ай, ще ги върнем. То ние нищо не променихме в интерес на истината. То кода си е същия, просто няма коментари. Да, още малко. Още малко, там сме. Там сме, там сме. Готов. Така, ами добре, това изглежда отвратително, отвратително, ужасно, отвратително. И всякакви е такива неща. Тоя текст може да си замине. Мен ме е страх да го пусна. Ами не, няма. В смисъл, аз ще го пусна тук. Нали, в смисъл, няма да си пусна този код тук. Така. Ако се чуете да се... Нали, да се... Как да кажа? Да се пуска код с коментари в Bayer Coders и е такава някаква common практика. Ето, примерно тук ще ви покажа.
нали, ние с един приятел, нали, като сме решавали по ДСА и тук сме си писали някакви интересни неща. Нали. Нали, например, YOLO, и сме мятали Execution Engine Exception, за да се забавляваме. Нали. Така че, нали, Vega Coder, каквото събмитвате, в общия случай не го покажете на никой, защото ще излагате. Ами, не знам, да се помолиме, да се прекръстиме, който чака отвън и той да се помоли. Мерси, мерси, поне да бяха 100 точки, ма не съм. Харесвам и харесвам. Ами нещо не сме доизмислили. Нещо не сме доизмислили, това е простата истина. Сега ще го видим този тест набързо. 140 реда. Така, read input. А то какво искаш от мене? Какво каза, че не му харесва? Не, едното беше out of range, ама другото искаше... Чакайте, е, сега ще го видим пак. Така. Calculate next conversion. Отрицанието на next conversion. А. Що не работи това, бе? Какво? Nailed it. Nailed it. Вижте, сега това може да го правите вкъщи. Не, не, сериозно. Може да го правите вкъщи, аз също мога да го правя. Хората чакат отвънка. Само нещо да ви спомена много важно набързо. Zoom out на целия код. Зум аут на целия код. Ето. А целият код след малко се появи в GitHub. Няма нужда да се напъват, тя преписват. Така. Какво да ви кажа още? Ето тук има една ужасна задача BadCat. Тази ужасна задача BadCat, нали, в която, както видяхте, мятам Execution Engine Exception. Няма нужда да мятате такъв Exception. Решава се с топологично сортиране. Топологично сортиране е един алгоритъм върху графи. Ако ви се учи за топологично сортиране, е тук архив, програмиране 2015, структури от данни и алгоритми. Не, бе, не се базикам. Е тук има алгоритми върху графи и графи. Топологично сортиране, Дончо го обяснява. Така. Няма много смисъл да учите за графи, защото са се падали миналата година, тази година графи най-вероятно няма да има на изпита. Няма да има и динамично оптимиране, защото той е по-миналата година. Фокусирайте се върху някакъв друг алгоритъм. Айде, чао!